Розовото ми се отмива, но нищо! Следващата седмица Дашката ще ме наплюка пак. Камерата се е фокусирала върху розовото драконче и картата Таро за деня, която предвещава лек конфликт, но не съм учудена. Колко хубаво! Само че аз повече обичам ето това вече. Здравейте на всички! Аз съм Павлина, а това е моето сладко мини зло Кари, което от време на време може да се чуе как ръмжи. Днес е ден за споделяне на новите книжни придобивки за пролета. Няма да казвам за кой ли път, че се опитвам да не се изхвърлям с книжните покупки, но има книги, които просто те зоват. Шепнат ти: купи ме, аз ще ти харесам. Някои ти казват истината, някои обаче те лъжат. Шанел, живота ти отблизо. Това беше книга, която ме разочарова. Исках я, много я исках и сега съжалявам, че съм я искала. Както и да е. Нека да се концентрираме върху новите книги, с които успях да се здобия. Водя ги като пролетни книжни придобивки, защото ги купих някъде... Почнаха някъде да прииждат от началото на март. Сега някой ще каже: ма това не е точно пролет. И сте прави, но казвала съм и преди, Бургас е цял отделен климатичен пояс. Започвам с първата книга, която купих. Това е Изгубената книжарница на Иви Луц. Издават Озон Букс ли? Мисля, че са си ела. Това е корицата. Като махнете облеклото на книгата. Ще трябва да я пипам с ръкавици тази книга. Специално заради корицата. Не заради друга причина, ми защото твърде много ще ви дойде информацията, но моите длани доста се потят. Това беше голям проблем, когато тренирах танци на пилон. Историята разказва за трима души, които си мислят, че това какво се случва в техния живот не е чак толкова интересно. Но попадат на една мистериозна книжарница, която им показва точно обратното. Че всеки един от тях е интересен, че това, което правят с живота си, има значение. Когато прочето за какво става дума в книгата, в главата ми веднага изскочи онзи филм Ваканцията. Това е коледен филм с Кейт Уинслет, Джак Блак, Камерън Диас и Джет Уол. Героята на Кейт Уинслет е точно като тримата главни герои тук. Винаги поставя другите хора на първо място, никога себе си. Аз харесвам този филм, между другото, страшно много. И си казах: нека да дам шанси на тази история. Следващата книга, която взех, е Котаракът, който спасяваше книги на Сосуке Нацукава. Дано съм го казала правилно името, защото ако го объркам, ще ми е неприятно. Издателство Еднорог. Това е много странно. Описанието обикновено е винаги тук отзад. Обаче в този случай е точно тук. След смъртта на дяда си Рентаро е отчаян и напълно сам. Има ли още хора, които търсят истински хубави книги, без да се интересуват от класации и хитови заглавия? Да, аз, например, изобщо не се вълнувам коя книга в момента е най-вървежна. Знам, че всички изчетоха Четвъртото крило. Аз все още не съм го прочела, макар да го имам в електронния си четец, в моята Кобуклара.de. Ще я прочета. Всяка книга идва с времето си при мен. Това е положението. Един ден в магазинчето се появява говорещият Котарак тигър и иска от Рентаро помощ. Котаракът търси искрен любител на книгите, за да потеглят заедно на трудна мисия, да спасяват книгите от хора, които злоупотребяват с тях и ги усъкътяват. Ако историята е свързана с книжарница, винаги има котка, рядко има куче. Не ми пречи. Следващата книга, която взех, е Дъщерята на лунната богиня от Су Лин-тан. В общи линии имаме пак главна героиня, която израства тайно, скрита някъде, но в един момент нейната сила се пробужда. Ще й отделя време някои тези дни. О, боже, вижте пак. Вижте ги. Започвам да се пристрастявам към тях. Това не е на добре. Окей, следващата книга. Колко е интересна като дизайн. Вижте как изглежда. О, много обичам този релефен ефект. Един от любимите ми е. И тази книга, и предишната са на издателство Artline Studios. Ето сега какво се казва за нашия наръчник на Южняшкия читателски клуб за убиване на вампири. Леле, че дълго заглавие. Джеймс Харис е образованият, чаровен и таинствен непознат в квартала. Патриша Кембъл е оттекчена домакиня, която мигновено се чувства привлечена от него. А след като деца от града започват да изчезват, у нея се заражда подозрението, че новопоявилият се красавец крие зловеща тайна. Скоро Патриша и дамите от местния читателски клуб откриват, че истината е по-ужасяваща от най-мрачната развръзка, за която са чели в книгите. Това бяха книгите от началото на месец март. Сега ще покажа и тези, които купих в края на април. Да, беше края на април. Първата книга,
която взех, е Убийства в Ендърли Хол на Хелена Диксън. Това е втората книга от поредицата Криминалните загадки на госпожица Андърхейт. В момента чета първата, която се казва Убийство в хотел Делфин. На този етап ми допада, не е нещо прекалено, не е и нещо феноменално в криминално отношение, поне за сега. Щом все още не съм отгаднала кой е убиеца, окей, в общи линии главната героиня пак се сблъсква с неочакваната поява на труп. Обаче този път става дума и за шпионаж, доколкото разбирам. Точно това е. Сложна мистерия, която включва откраднати документи с национално значение. Шпионска му работа! Може би ще е по-хубаво първо да съм приключила първата книга, за да преценя дали да купя втората, но не знам. Имам усещане, че първата ще ми допадне по някакъв начин и затова прецених да си взема и втората. Тази изобщо не знаех, че я има. Не знам как ми попадна в полезрението, докато разглеждах в Озон. Въпросът е, че я изнамерих. Така, това е Беладона на Адалин Грейс, издателска къща Сиела. Имаме доза свръхестествено тук. Защото главната героиня представлява един по-особен интерес за смъртта. Мрачният жатвар проявява специален интерес към младото момиче, което вижда духове и не може да умре. И ясно защо проявява интерес. Знам, звучи странно, но и много интригуващо. Така че си казах, защо пък да не? Окей? Айде, взимам я. Вижте ги. Вижте ги. Това ще се окаже проблем. Следващата книга я купих, защото някъде преди около 3-4 седмици попаднах на трейлър на сериала, който предстои да излезе, който е базиран на тази книга. Сериалът се казва Murderbot и участва Александър Скарсгард. Реших, окей, нека да хвърля едно око за какво става дума. И така купих първата книга от поредицата Дневницата на един бот убиец. Повреда във всички системи на Марта Уелс. Не се сдържах. Просто си казах, окей, купи я и почни да я четеш и ще хванеш и сериала. Обаче май първо ще гледам сериала, после ще чета книгата. В далечна планета екип от учени извършва проучвания под зоркия поглед на своята единица за сигурност киборг, съставен от метални и органични компоненти, който нарича себе си бот-убиец. След като хаква контролния си модул, ботът вече не е длъжен да изпълнява нарежданията на съответната компания, но все пак продължава да го прави и да се грижи за екипа от човеци. Между другото, ако сте гледали трейлера, една от първите фрази там, точно на този бот, е следната. Хората обаче са глупави. Той не иска да прави нищо друго, освен да си гледа сериалите. Буквално ми напомня на Skynet. Машина, която започва да мисли. Тази има възможност, ако иска да наранява хора, но не иска. Абсолютният непокист. Иска просто да го оставят на мира, за да си гледа теленовелите. Последните книги всъщност са 3 и са поредица. Подвижният замък на Холо, Замък в небето и Къща на много пътеки. Всичките на Даян Уейн Джонс, издава за България Artline Studios. Не правя реклама на Artline Studios. Просто така се случи, че повечето истории, които харесах, са издадени от тях. Преди 20 години, че и малко повече, излезе тази анимация, която се казваше Подвижният замък на Холо. Анимацията е базирана на книгата. Историята разказва за младо момиче, което се среща красив младеж, те си допадат, харесват се. За съжаление обаче, момичето един ден е покосено от проклятие, от зла вещица, която е направила така, че девойката да остарее. Вече изглеждаща като старица, героинята отново среща красивия младеж и разбира, че и той има някакво проклятие. Има и други герои, които също имат някакви проклятия върху себе си. Това беше много хубава анимация, си спомням. Това са всичките книги, които купих. Не са много, между другото, като се замисля. Чакайте да ги пробвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! Аз ще ви оставям, след малко отивам с Кари на следобедна разходка, защото вече е време. И после ще избера кои от тези книги да отидат в TBR количката. Ще ви пожелавам приятно четене и с вас ще се видим в следващия видеоклип. Чао!